Здравейте, следва Спорт по BTV. Аз съм Николета Маданска. Зрелищни сблъсъци от Шампионската лига в ефира на BTV Media Group. Турнирът навлиза в фазата на елиминациите и място за грешки вече няма. Два мача в ефира на BTV Action и Ринг ще ви покажем тази вечер. А какво да очакваме, сега ще разберем от водещия на студиото Илия Илиев. Илия, здравей! Здравейте, Шампионската лига отново е в нашия ефир с два зрелищни сблъсъка още на осми на финалите. Байерн Мюнхен ще се опита да се върне в правия път след унизителната загуба от Леверкузен в Бундеслигата. Съперник обаче е Лацио, който не познава вкуса на поражението в турнира през този сезон, когато е домакин. Дали наистина има прокоба над баварците или машината ще включи на скорост, ще разберете, ако заложите на BTV Action. А по ринг, Пари Сен Жермен приема приятната изненада Реал Сосиедад в опит да докаже, че амбициите за трофея не са случайни. Точно 21.30 заложете на BTV Action. Шоуто си заслужава. Благодаря ти, Илия. Ще гледаме. Препълнен стадион и 20 000 души очакват Лудогорец утре в Женева за сблъсъка срещу Сервет от елиминациите на Лигата на конференциите. Българският шампион отпътува днес с мисълта за победа. С новините от Женева сега включваме нашия пратеник Валери Генов. Валери, здравейте от Швейцария. Лудогорец за втора поредна година ще участва в плейофите на Лига на конференциите. След сблъсъците с Андерлект миналата година, сега предстои такъв с Сервет. Лудогорец няма много добри спомени от визити в Швейцария след сблъсъци с Базел и с Цюрих. И едва един единствен отбелязан гол и една спечелена точка на швейцарска земя. Но в ръководство на Лудогорец вярва, че сега е възможно да бъде постигнат положителен резултат срещу Сервет. Те Сервет може да не е голямо име, ама е много добър отбор. Ние сме го гледали, сме го видяли, знаем какво ни чака там. И отиваме да направим всичко възможно, да се връщаме в България с добър резултат. В Сервет сериозна българска следа остави Мартин Петров, човекът, който успя да помогне на отбора да стане шампион на Швейцария и, разбира се, да остане и в сърцата на този отбор. Да се надяваме, че в утрешния сблъсък Лудогорец ще се умее отново да зарадва българските фенове. Благодаря ти, Валери Генов, с новините от Лудогорец. Левски представи официално четвъртото си ново попълнение. Това е Патрик Мислович. Словакът подписа договор за 2 години и половина, като ще носи номер 23. Мислович пристига на Герена от Жилина и вероятно ще направи дебют още в събота срещу Пирин. Двама български щангисти се впускат в битка за медали на Европейското първенство по вдигане на тежести в София. От 20 часа пряко по ринки онлайн на нашия сайт btvsport.bg е надпреварата в категория до 67 кг при мъжете. Участие ще вземат Валентин Генчев и Диан Пампурджиев. Мими Христова и Миглена Селишка ще се борят за бронзовите отличия на Европейското първенство по борба в Букурещ, след като записаха загуби на полуфиналите в своите категории. А Григор Димитров започна с победа участието си на турнира в Ротердам. Българинът отстрани 48-я в света Лоренцо Сонего след 7-6, 6-3 за час и 32 минути игра. Димитров реализира 19 уинера и направи 11 непредизвикани грешки. Следващият му съперник е Мартун Фучувичсета. А сега новините продължават. Приятна вечер!